предната... Ти видя ли предната ситуация? Как хубаво поднеса на Иван? Аз също поисках, ама нямаше. И нямаше избор, защото два бяха от... Не, тук наистина... Браво, е! Предната... Ти видя ли предната ситуация? Как хубаво поднеса на Иван? Аз също поисках, ама нямаше. И нямаше избор, защото два бяха от... Не, тук наистина... Yeah.